Кога започва пръскането и обработката на обществените терени срещу вредители? Повече подробности за графика и дейностите на общинското предприятие дезинфекция, дезинсекция и дератизация ще разберем в следващите минути от директора на дружеството, госпожа Антоанета Тончева, която е вече в нашото студио. Добро утро, госпожа Тончева. Здравейте, добро утро и на вашите зрители. Ясен ли е вече графика за обработката на обществените терени? Кога започвате? Смятахме даже малко по-раничко да започнем, в смисъл от средата на тази седмица, но прогнозите бяха лоши, а те ни изненадаха с добри. С добри. Така че извънредно ще започнем, започнахме днес и утре. Това ще бъде само във Владиславово по спешност, по сигнали. А иначе редовния график е от понеделник. Два дни ще се обработва Морска градина и Заокът, след това парк Каспарухово, парк Владиславово и парк Младост. В смисъл големите общински паркове, където се събират много хора и където излизат и много деца и възрастни. Всъщност, където това са нашите любими места за разходка. След това, през следващата също тази седмица, ще вмъкнем и училищата, обработката на дворовете на училищата, защото учениците са във ваканция и е удачно да се обработят сега. А от другата седмица, в смисъл след 8 май, от 8 до 30, ще се обработват с приоритет детски градини и детски ясли. Да. Това са основните неща, които трябва да обработим, против кърлеше говорим. Тук говорим за пръскане против кърлежи. Тук говорим за кърлежи. Морската градина, сега там се извършват ремонтни дейности. Това ще... Не, няма да попречи, защото ние ще пръскаме точно местата, където биха могли да имат кърлежи. А това са зелените площи. Да. Колко общо така площи ще бъдат за града? За града общо взето и от предишни години се обработват някъде около 8000 декара. Предполагам, че тази година предвид липсата на зима, може да се наложи и повече да се обработят. Защото зима просто ние нямахме. Да. Имахме, може би, две седмици малко студ. И това беше всичко, което попречи на хибернацията на кърлежите. Те просто не изпаднаха в такава. Тоест, така че популацията започна да се развива. Тук влияят и атмосферните условия. Абсолютно. Сигурност. Вашата работа е тук момента да кажем, че е пряко свързана и с дейността на озеленителните фирми, в частност косенето. Започна ли вече косенето също на древни площи? Доколкото аз знам, да, започнало е. При това мисля, че има повече отпуснати средства, така че надявам се, че тази година всичко ще бъде наред с косенето. Значи там, където са косачите, след тях сме ние. Да. Естествено, не можем да кажем, че всички терени задължително трябва да бъдат обработени против кърлежи. В смисъл, окосените ивици около големите улици, големите булеварди, там просто няма кърлежи. Там няма нужда да се хвърля малко или много отровно. Все си е химически реактив. Така че винаги трябва да се внимава с пръскането. Не може да се пръска безразборно, само да, защото някой нещо го ухапало или нещо видял. Пръска се на приоритетни места, където могат да се сложат химикали, макар че тези, с които ние разполагаме, са пригодени за работа там, където има хора и домашни любимци. Тоест не са опасни. Не може да се каже, че няма, че има безопасен химически реагент. Просто няма такъв. Но са сравнително безопасни. Те са трета категория, микрокапсулирани повечето, което, нали, първо удължава срока им на действие, второ предпазва хората. Но така или общо взето използваме такива реактиви, които нямат и карантинен период, но ние винаги слагаме предупредителни табели. Да. В смисъл, че докато не прилепне препарата, докато не си остане там на местото, за което е предназначен, по-добре хората да не се пускат децата в тревата или кучетата. Да.
Сега за така съвместната ви работа и с озеленителните фирми, точно и такъв въпрос имахме днес, като цяло каква е процедурата там. Тоест минава озеленяването, окосяват. Точно така. Тоест вие се съобразявате и с техния график, абсолютно, може би. Да. За което ние информират еколозите на всяко едно кметство. Имаме пряка връзка с тях. Те ни уведомяват писмено или по телефон кое е окосено, къде може да се работи, какво ще се работи. Ние им връщаме обратна връзка. Така че имаме добро стиковане с еколозите на общините. Да. На кметствата. Сега започват пръсканията срещу кърлежи. Другата напаст, така да наречем, особено през летните месеци, са комарите. Кога ще се пръска? Да, миналата година беше много тежък сезон за комарите. Такъв какъвто Варна не е имало поне от 15 години. Най-малко. Доколкото аз следя комарите, нали? Аз ги следя от вече 37 години. Миналата година беше много тежка година за комарите. Причината бяха големите дъждове, големите строителни работи, където се задържаха локви. Една локва при 28-35 градуса, точно за 5 дена става развъдник не, ами невероятен развъдник на комари. Тоест ще се пръска и комари. Очаквате ли тази година да има такъв бум на комари? Ако е така сухо, както до сега, при всички случаи по-късничко ще дойдат. Но ако дойдат валежи големи, да, ще има проблем. И предвид многото ремонти, които се извършват. И не само ремонтите, има много изоставени сгради, има много частни имоти, до които нямаме достъп и по никакво законно право не можем да влезем да обработим. Мога да дам много примери, включително в близост до детски градини, където беше наистина проблем. И децата бяха изпохапани, но освен да напръскаме градината и около нея, в частния имот не можем да влезем. И това си е проблем. Да. Публикуван ли е вече графикът за пръскането? Да, да. Би трябвало още вчера да е публикуван. Сега друг важен въпрос, госпожо Тончева. Как могат граждани да се обръщат към вас с сигнали? На сайта на Община Варна има нашите телефони. Могат да се обърнат, но частните имоти са срещу заплащане. Да, тук обработките е важно да уточните, там са срещу заплащане. Бюджета на общинското предприятие поема всички общински имоти. Това са детски градини, детски ясли, училища, за дворовите говорим. Тъй като те са на делегиран бюджет, вътрешните обработки в детски градини и в училища също се заплащат. Парковете, детските площадки, междублоковите пространства при условие, че самите живущи наоколо се организират. Миналата година ни каниха 3 пъти да обработваме около Пиренбеш. Да обработваме против комари. Ми извиняйте, дори не си бяха налепили предупредителните табели. И когато ние дойдем в 5 часа, 5 и половина, 6 сутринта, защото тогава се работи. Да, рано сутрин. Докато хората не са... Всички прозорци са отворени, никой не знае. И да пуснем топлия аерозол, който прави един дим, който така или иначе има мирис. След което се излиза от прозорците, почват са ругатни, почват са хвърляния на бутилки, какво ли не. Което не е... Какво да кажа просто? Не е правилно. Няма да, и коментар. Казате, може би, добре, тук, няма и коментар. Тук и чрез нашия ефир наистина да призовем хората да се организират в такива моменти. Когато момент, искат да се направи обработката, трябва да се организират. Това е частно, верно, на общински терен, но той е до техните прозорци и до техните врати. И ако един не иска, пък другия иска, ние не можем да сме по средата. Да. И това няма да го допускаме. Няма да го допускаме повече. Да, но важно пак да кажем уточнението, за частни имоти се заплаща. Защото наистина такъв въпрос имахме тази сутрин от наша зрителка, която миналата година е заплатила за частни си имоти. Да. И ще продължава да се заплаща. Това е по регламента на предприятието. Бюджета, като второстепенен разпоредител на предприятието, покрива общински имоти. Да. Социални служби, това, което изброих, училища и така нататък, градини, паркове. Миризливките, ще има ли буми тази година? Миналата година много се говореше за тези прословути. Да, те бяха в каламитет. Те бяха в каламитет. Доколкото знаме от колегите в Пловдив, също имаха проблем с тях. Но те дори не се водят и растителни вредители. Нямат никакво епидемиологично значение. Верно, неприятни са.
Но така или иначе, винаги се случва година на каламитет. Предполагам, че тази година вече няма да е така. Вече няма да бъде така. Цикадите, така традиционно винаги говорим и за тях. Цикадите потръгнаха добре. В смисъл, че тази биологична борба, която проведохме с паразитните усички, даде много добре. Живи ли са тези усички? Много, да, да, да. Много добре се развиват. Всъщност, идеята на всяка биологична борба е да се постигне паралелно развитие. Колкото са гостоприемниците, в смисъла цикадите, долу-горе толкова да са и паразитите. И това биологично равновесие осигурява един комфорт на всички. Да. Да се върнем пак на кърлежите. Очаквате ли да има голяма популация тази година? Да, очаквам. Очаквам, че ще има доста охапани. Първо, защото нямахме зима, както казахте. Просто не можаха да изпаднат в хибернация. И ще има повече охапани. Направихме един ретроспективен анализ за 5 години назад. Благодарение на данните, които събира РЗИ, да ни е живо и здраво, че хубава от години имат тая практика да събират данни, те са много ценни. И се оказа, че миналата година тя беше просто действително коренно различно от предходните 4. Имаше рекордни равнища тогава. Абсолютно, да, на охапани. Над 140-150 охапани. За седмица имаше такива някакви данни. Сега аз например виста, нали, и казвам, се сещам, но... Да, да. Което си беше доста. Има ги данните по месеци и по... Кои са видовете кърлежи във Варна? Може би там има различни видове или как? Да, около 8 хапят основно, но най-опасните са 4. Този, който принася лаймската болест, Ixodes ricinusa, той си е много антропофилен. Обича си да си хапе хора. Така че е много важно да се определя вида на кърлежа. Сега правят изследвания в някои лаборатории, дали е заразен или не. Това е добре, но никой не гарантира, че ако кърлежа е заразен, той ще ви зарази. Или пък да ви даде някаква гаранция и веднага да почнете антибиотика, както се процедира. Това е, за мен това е много грешна стъпка. За мен е най-важно да се види какъв е кърлежа, колко е престоял върху човека, което се определи на стероскопски анализ. И оттам да се започне наблюдение. За лаймската болест той е 35 дни. Ако през това време нямате температура, нямате характерната еритема, зачервяване такова, което може да избие на местото на охапване или извън него, можете да забравите случката. Без да пиете антибиотик. Ако имате един от тези симптоми, колкото и незначителен да е то, тогава вече консулт с инфекционист, тогава в този период приема на общо взето около 10 дни се приема антибиотик, който се повтаря след 3 месеца и причинителя борелията си отива и няма остатък. Иначе има тежки последици, като се изтърве първия период на лаймската болест. Борелията е първа вратовчетка, тази специална лаймската болест на сифилиса. Симптомите са подобни във втора и трета фаза. Така предстои ли или кога по-скоро предстои обработката на шахти и дерета? Говорим вече за гризачите. Вече приключваме. Вече приключвате. Така, тя е първо есенна и пролетна. Сега приключваме пролетната. Есенната е, довършихме декември. И веднага започваме пролетната. Двукратно се зареждат шахти и дерета. Имаше ли много гризачи? Имаше си. Имаше си. Но намаляваме. Сега не мога да се сетя, но имаме стотина контролни шахти, които обследваме за плахозаселеност. Значи тя се движи около, когато приключим всичко, около 30%, което е добре. Което е добре. Да, пък и все пак говори се сега голяма популация на котки. Може би това не спомага ли по някакъв начин? Котките общо взето не харесват много плъхове. Да. Те си обичат мишки, а напоследък си обичат кофите за буклук. Да. Където има и кой да ги храни. Така че очакваме бълхите да дойдат някъде след трета декада на юни вече ще ги имаме. Вече ще има в изобилие бълхи. Да.
съдейки по котките. Там как се обработва за бълхи? По сигнали ли действате? Как? По сигнали действаме, да. По сигнали действаме. Човешки ресурс, госпожо Тончева, вашето предприятие, достигат ли хората, екипи? Имате ли достатъчно хора? В тежките натовари моменти се наистина се натоварват много, много моите служители. Това са три екипа, за сега имаме 7 дезинфектора. Имаме и сериозна хубава техника, което е добре. Да, в тежките моменти липсват хора. Проблема е, че не можете да вземете всеки от улицата и да го направите дезинфектор. Дезинфектор е специализирана работа. Той не е само един човек, който мъкне една пръскачка и пръска където му падне. Да, тук все пак се брави с препарати. Специализиран труд. Изисква се обучение, изисква се квалификация, изисква се и документ за такава. Да. Така че не можете да хванете всеки от улицата и да го направите дезинфектор. Да. В края на нашия разговор, госпожо Тончева, отново да припомним. Започнахте вече пръсканията от днес, казахте извънредно. Извънредно днес. Но обявено от понеделник всъщност. Понеделник, да. Започваме редовните. Дай Боже, времето да е с нас. Така, такива са прогнозите, че ще бъде хубаво времето. Но да видим, аз ви благодаря изключително за този разговор и за това гостуване. Надявам се да сме били полезни на нашите зрители, тъй като имаше доста въпроси и запитвания. Желая ви успех, ще ви очакваме и за напред нашето студио.